Промени, касаещи пенсионерите в Испания. Пенсионерите, които получават испански пенсии, вече се изисква да подават декларация живот. Това е Certificado de Supervivencia или също се нарича Fe de Vida, 2 пъти годишно през 2026 година и 3 пъти годишно през 2027 година, за да продължат да получават своите пенсии. Тази декларация може да се изпраща както по стандартен път, чрез официални институции, така и чрез специалното приложение Vives, което е улеснение за живеещите в чужбина.